AI не е бъдещето, AI е настоящето и колкото по-бързо хората осъзнаят, че това е неизбежна част от живота ни, толкова по-бързо ще могат да се адаптират и да се възползват от това. Технологията изкуствен интелект в момента не е временна и тя ще остане и това наистина е новата нормално. Най-важното е, че без AI не може. Вече навсякъде, това е бъдещето, искаме, не искаме, то ще ни замени рано или късно, просто трябва да се научим да живеем с него по-скоро. AI is a very fast-moving and important technology. Мотото ми е, можеш или да подремиш, или да закъснееш, никога не може да си на време. Моята презентация започва и свършва с нещо, което смятам за критично важно в ерата на AI. Never surrender the thinking process to the agent. Най-големият риск пред нас като хюмани, като хора в днешно време е това, че все повече хора буквално вече отказват да мислят. Не е страшно и трябва просто да опитат. AI не е страшен, AI е нещо, което ще направи живота ни по-добър, просто трябва да му дадем шанс. Do this simple thing that works. So instead of having like a very thorough, super long-term, in-detail plan, experiment, try, see what works for you and iterate on that fast. Колкото повече компаниите интегрират AI в тяхните операции, толкова по-важно става те да имат контрол върху този AI. AI да бъде в рамките на тяхната компания. То големи тайни няма, всичко опира до правилно менажиране на контекст и най-вече третирането на всеки един токен, който до сега ние разхищавахме просто така, като много ценен ресурс. Много зависи от това хората дали го приемат и lead by example, да можеш да им покажеш, те да видят, че това наистина работи. You have to redesign the process to make the most use of the technology. The technology develops so fast that maybe any process you design in great detail right now will be outdated in a couple of months. Да започнат днес, да експериментират и да видят какво се получава и какво не се получава. И смятам, че е ценно хората да виждат примери за това как е минало в други компании, за да могат да бъдат по-готови. Тествайте и пробвайте да се уверите, че това наистина работи. Try to everything that is in your head regarding software development or any guidelines, tools, restrictions, regulations you have, try to codify that because in the end everything that a human does with a laptop can be expressed as code, so the potential to optimize is really big. Bottleneckът е човекът и това, което ние смятаме, че не е възможно, само то не е възможно.